Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, приятели! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с предаването Минути за култура на телевизия Черно море. Днес студиото поканих една китара, един музикант. Един музикант и неговата китара. Той се казва Христо Василев, възпитаник на музикалното училище, Националното училище по изкуствата Добри Христов. Познавам го от улиците, защото много от музикантите си позволяват този пир на душата да свират на улицата пред чаша или пред шапка, в която публиката пуска своите подаяния. Днес ще разговарям за живота на един музикант. Млад варненски талант. Здравей, Ицо. Здравей. Благодаря ти, че прие поканата и се появи с тази китара. И веднага започвам с неудобните въпроси. Опитал съм се да се поставям винаги на място на тези, които свират на улицата, които раздават своя талант и душа, радват хората и се надяват в тази шапка да влезе нещо. Питам, ти как се решаваше да свириш по улицата и можеш ли да коментираш поведението на хората, които минават покрай тебе, които те поздравяват, които си позволяват жестове? Можеш ли да ги коментираш каква категория хора са? Ами за първи път излязах на улицата на може би 15-16 години след училище и си казах време е да опитам от нещо по-голямо. Улицата да видя там как ще го приемат хората. Това си пробвам да изляза да пея и да посвиря. Излязах не с голяма надежда за много пари и така нататък. В смисъл целта не е била и парите всъщност. Не съм мислил, че оттам ще се прехранвам дори. Но излязах на улицата и изведнъж не можа да повярвам, че всички хора харесаха това нещо, което правя, оцениха го и това, нали, е най-малкото, което могат да ти оставят някаква стотинка или нещо в кълва. По-важен е жест да ти уважат, да ти чуят, да станат пред теб и да оценят твоя талант и това, което ти правиш за тях. Защото всъщност ние, уличните музикали, сме птиците, които може би правим цялото ежедневие на хората по-усмихнато. Да, но има една вътрешна бариера, която трябва да продолееш. И тази вътрешна бариера е самочувствието, което за много от музикантите го нямат. Много от тях не има плътен гласа и не могат да си позволят да се развихрят на улицата така, както е в стая или на концерта подиум. В тази посока ти как продоля себе си? Точно там аз отворих гласа си и там се научих да бъда музикант, може би. В смисъл да се отпусна. Да, точно така да се отпусна и да мога да дам всичко от себе си. А имаш ли неприятни инциденти от тези улични приключения? Ами виждал съм много неща. В смисъл виждал съм, нали, кражби и така нататък. Виждал съм хора, които се почерпили и правят някакви неща по улиците, които не са нормални, особено, щом сме европейци. Много случки, идвали са хора и си мислили, че нямам пари за храна и така нататък и са оставили някакви неща, като жест, примерно ябълка и така. Много интересни ситуации си се получавали, но хората го приемат като цяло за нещо хубаво. Харесва им това. Но има и много хора, които може би си мислят, че са фанали някакъв инструмент за един-два дена си научили да бъдат музиканти. Излизат и хората си казват, нали, тези хора, нали, не могат да свират. Излезе се и всички ни слагат по общ знаменател, че де-факто пречим с шума, който правим, нали, но не всички са. Аз знам колко е важно да подбереш музиката, като да поднесеш. Абсолютно, песните, да, които да изпееш, за да приобщат, да, хората, това улично пространство. Какъв е твоя избор на репертуар? Ами подбрах главно класически евъргрини, които повечето хора знаят. Може би 70-те, 80-те години гледах да вкарам и по-нова музика от днешно време. И така. А лавал ли си и публиката да пее с тебе? О, да, много пъти. Даже се събирали кръгове, може би от 40-50 човека и тогава е най-хубаво, защото и всички почват да пеят с тебе, снимат, не радват се, правят ти комплименти и за мен е било винаги по-хубаво това, отколкото някой да дойде и остави някаква голяма банкнота, да дойде и каже благодаря ти, че ми оправи настроението днес и изпя една хубава песен, за да се усмихна, например. Тъй като е рано сутринта, аз съм убеден, че по това време не ти се е случвало никога да свириш. Може би по банкет. Обикновено музикантите по това време спът, но ти дойде с китарата си и аз моля твоята китара и тебе, защото знам, че си бог на баладите.
поне отказ от една балада. Добре. В като да не стигнем телевизионните зрители в предаването Минути за култура и като продължа разговор с теб, той ще да не бъде голословен, а да разберат за какъв музикант и певец става въпрос. От многото балади, кога избираш? Ами ще направя една песен, първият вариант по принцип е на Боб Дилан. Някои хора знаят, че е на Guns N' Roses. Това е песента Knocking on Heaven's Door. И специален поздрав за всички зрители на Черно море. Да, някой да попитам от репертуара ти, коя е българската песен, която пееш най-много? Има ли такава? Доста са. Коя доминира от всички български песни? Момент да се сетя. Може би на група Авеню Бягство. Доста често изпълнявам, както и Богатство на Тангра. Ари от Богатство един куплет? Ще не е проблем. Да, разбира се. Сега радваме зрителите, събуждаме асоциации, спомени, а нали това е целта на тези изпълнения. Солнца, дали навън бъни. Не ме е страх от мен, не искам да остане тук. Това, което остава да прави пак, а да бягам с огонь и пред нас. Издам да вече ноги да ме разсам. Ако те върна назад, то не е толкова далеч. Роден си във Варна. Да. Мечтал си за някаква бъдеща. Продължавам да мечтая. Да.
Но какъв си искал да станеш като дете? Кога си посегнал към музикалния инструмент за първи път? Това стана по-късно, когато вече си озрял тинейджър. Всъщност от съзнателния ми живот винаги съм искал да остана музикант. От трети клас започнах се занимавам с това. И съм благодарен на родителите ми, че не ме спряха, а всъщност сам проявих желанието си към това да свира на класическа китара. И купиха ти китара? Ами попитаха ме дали съм сигурен, че искам да правя това. И аз казах, да, много искам да се науча да свира на китара. Не съм мислил за музикално училище, дори не знаех, че съществува такова във Варна. И казаха, добре, тогава от нас са уроците, а дядо ти ще ти купи инструмент. Дойде дядо ми един ден, вика, сигурен ли си, не искаш математика или някакъв език? Викам, не, искам китара. Добре, ще запишем на китара, записахме. При един човек, който много уважавам, ако мога да го спомена, Петър Марков се казва той, да е жив и здрав. Той ме научи да свира на китара и ми предложи да в пети клас да се запиша да кандидатствам в музикалното училище, при което аз проявих още по-голям интерес и го направих. Влязах, кандидатствах и успях да вляза с отличен успех по солфеж и по китара, при което няколко години до седми клас включително бях с класическа китара, но се случиха неща. Много мои учители се сменяха, заминаваха за чужбина или се случваха някакви проблеми с живота и ми трябваше постоянно... Да смениш инструмента. Да, и в един момент се случи така, че трябваше да смени инструмента, защото стана така, че материала, който бях свирал при приравнителния изпит, не стигаше за това, което трябваше да се положи на изпита. И ми предложиха да избера друг инструмент. И ти какво избра? Всъщност аз не го избраха и те ми го сложиха този инструмент. На следващия ден отидах и разбрах, че са ми записали в паралелката на духовите инструменти с цук тромбон. И в началото бях... Уау, цук тромбон, това нещо, това желязо, как ще го разпъвам, нали, какво е това нещо, как се свири на него. И доста скептично гледах на този инструмент, не ми харесваше, но в един момент пък разбрах, че много стилове, които на мен ми допадат за слушане, могат да се изпълняват чрез този инструмент. Започнах да гледам по-навътре към него, хареса ми как звучи в оркестър. Имахме участие с оркестъра от музикалното училище, насякъде дори сме ходили в чужбина. И... Обаче след това, вече когато завърших и мина абитуриентската, го оставих този инструмент, но сега се налага да замина за кораб и когато хората разбраха, че съм се занимавал и с такъв инструмент, казаха, че мога да го възстановя и да го направим в групата. Не си ли мечтал през това време да създадеш своя рок-банда? Ами в момента ми приемат в една, която смислено готова, дето се казва, свързана с работа главно по кораби в Норвегия. И съм имал, но преди това така почнах на 15-16 години с рок-банда, която сам направих, с мои приятели, с които почнахме да свирим по варненските клубове. И свирихме яко хеви метал, както се казва. Може би около 2 години. И сега правим формации от 1 до 3 човека. И това става в движение? Да, общо. Взето днеска се събуждаме, ако трябва някакво участие, обаждам се на някой колега или колежка, отивам и веднага, в смисъл на примариста. Веднага правите да. Програмата. Каза, че продължаваш да мечтаеш. Да считам ли, че една от тези мечти сега ще се реализира, като се качиш на кораб? Абсолютно, това е една от най-големите ми мечти. Просто ми падна като гръм от ясно небе и искам да спомена, че отново улицата е виновна за това нещо. Улицата ми свърза с това. Там ме забелязаха, имал съм и много други успехи, свързани от улицата, за което съм много благодарен и за мен това е най-голямата цена. Успа ли да откри всички тайни на китарата? Не. Тепърва виждам, че китарата е един инструмент, който до края на живота си продължаваш да научаваш все нещо ново. И не само китарата, въобще като цяло музиката. Знам, че е класически израз да накараш китарата да плаче. Да. Но това го правят виртуозите, които не се навладеят тайните на китарата. Имаш ли в момента учители, които да те обучават още и още? Ами гледам сам да развивам собствен стил. Тоест, да. Когато работя с други музиканти, които са много класни и добри, тогава, нали, когато има хармония отстрани, която да се държи, тогава имаш възможност да солираш и да покажеш какви възможности имаш. Докато, нали, китара и глас е малко по-обикновено. Там се държи просто един ритъм, в който гласа си води, като сол, общо взето, а не толкова китарата. Коя е групата, на която се възхищаваш, които са твои кумири?
много за групите и тук е момента да спомена, че баща ми ме запали всъщност по тази музика на 5 години, когато започнах с Purple, AC/DC, Metallica, Whitesnake, Uriah Heep, Dire Straits и мога да споменавам много имена, Maiden. Да. А имаш ли любим музикант, китарист, певец? Страшно много, много. Примерно това са Ричи Блекмор, класици, Ингви Малстин, Биби Кинг от Блусъм. Много имена. В тази кошница от мечти, сложно ли си мечтата да се качиш на голяма сцена с голям оркестър? Ами, случвало ми се да го правя, дори тук във Варна, в София, пред доста хора съм свирал, в интерес на истината. И мечтая за още по-голямото, да, може би някъде навън. А тъй като си закърван от улицата, смееш ли да твърдиш, че познаваш улицата, живота на улицата? Абсолютно смея да твърдя, че аз знам какъв е живота на улицата. Виждам всичко пред мен, как тече. Аз заставам примерно 2-3 часа на ден и виждам отношението на хората към целия живот, в смисъл ежедневието и това как минава тяхното време. Аз съм един страничен наблюдател, който се опитва да създаде една приятна атмосфера на хората. Някои хора, нали, са събудили на криво, нали, не с усмивка. Но, да, може би познавам живота. А как коментираш Варна? Варна като твой роден град, град, в който израстваш и се утвърждаваш като музикант? Винаги, където и да съм, ще си спомня за този град и където и да съм бил, дето има един лав. Най-красивото нещо, ако си някъде другаде, е табелата за Варна. Табелата за Варна? Да, това е... Дали, от тук съм си, но това наистина е най-красивия град. А обичаш ли морето? Абсолютно да. Слушал ли ти се да седиш на брега на морето и китарата да бъде много пъти, с приятели, палатки, въобще това е най-сладкото от това с да... С романтиката. Да. Така, неумолимо минават тези минути на откровение с тебе. Не злоупотребявам, като те моля да свириш, нали? Не, разбира се. Сега показа части от балади, които бяха великолепни. Нека и нещо по-динамично да поднесеме, което да бъде и позов към екипа, който в момента снима, а те са се музиканти от крадени банди, да докоснем и тях. Това е нашата провокация с тебе. Направи го! Ето така не стигнахме Мартин и Сашо. Това беше поздрав за вас. Затова ти благодаря за тези откровени изпълнения. Ти желая пълен напред. И аз ти благодаря, успех и на корабите. И не се предавя пред нищо. Благодаря ти. Благодаря ти аз. Уважаеми телевизионни зрители, в Минута за култура разговаря с Христо Василев, китарист, Ицо. Така го познават.
Така ще го запомните и вие, убеден съм. Благодаря ви, че бяхме заедно. До утре по същото време.